това ми е първото гейминг видео. Ще играем Brawl Stars. Сега ще ви покажа и моите бролери. Аз имам мек, не се тревожете. Мъкни ти, бе! Сега ще играем с Едгар. Който е така? Ти си така. Това е един друг, не го познавате. Да мъква. Аз говори. Не е вярно. Сега на това ще играем. Тук да натиснеш тук пауза. Добре, извинете. Извинете, хора, за другите филми, просто има деца около мен. Аз съм слаб, де. Умирай, умирай! Ай, дай! Брат, не. Не мога от началото на видеото да умра. Айде! Благодаря на купичките. Честър! Айде! Да, още снимам. Съжалявам за ужасния звук, ако имам... Оп. Не мога да умра. Имам прекалено много живот. Убих ли го? Айде. Бегай се! Извинете. Слаб съм, да. Просто някой ме разсейва тук. Я напишете долу в коментарите какво получих от тези 100 стар дропа. Какви герои, какви скинове. Вари. Добре, на какво? Хора, абонирайте се, ако ви е харесало видеото. Пишете слабаци, бе. Кофа! Да го играем сега? Мокни, на ранки. И така, хора, мога да играем и на друга игра. Имам Poppy Playtime 2. Малко ми лаги, ама нищо. Аз съм мамчо. Елате с мен. Елате, извинете. Само аз и хората. Оставете ме всички назад. Да, абонирайте се, тя са нормални. Добре, готов съм. Да го чухте. Брат, искам да те надмина. Ще можеш. Ти имаш повече абонати от Пламен, той има 65. Пак ви се извинявам за всичко, което чувате за мен, при мен. Даде. Ето. Имам и FNAF. Мога в някое друго видео и на FNAF. Затова името ми е FNAF в Brawl Stars. Продължение след... Има продължение в другото такова видео. От мен, чао!